Вероятният успех на мащабния проект 100 години от откриването на некропола при Тревенчите, вече имаме и първата българска археологическа изложба в Република Северна Македония. Когато през първото хилядолетие преди Христос динамичните търговски и икономически отношения на тогавашните племена, които са населявали тези земи, са оставили тези прекрасни свидетелства за това, че и тогава хората са се вълнували от човешките радости и страсти. Имаме свидетелства за всички етапи и актове от живота на хората, раждане, сватби, радости, битки, погребални ритуали. Екипите от музеите от двете страни, за да покажем едни на други, че можем и трябва да работим заедно. Проект ја постигна својата цел, односно дека транскрипската материјална култура е нешто што ќе не обедини и што се надевам дека ќе ја продолжи заедничката работа помеѓу Археолошкиот музеј во Скопје и Националниот археолошки музеј, институт со музеј при Бугарската академија на науките. Тракиската историја, со тоа и култура, се факти кои за многумина се малку познати. Оттаму, вредноста на оваа изложба е уште поголема.